Добре, дами и господа, това е втори епизод от моето Minecraft синглплеер оцеляване. И днес познайте какво ще правим. Точно така. Може. Има два избора. Може. Забравих. Тоест, не може, а забравих в миналия епизод да ви кажа в коментарите да пиша да кажете какво да строя от трито избора. Вилиджърска къща, експлорване на... За експлорване на... Добре, сега се връщам, само минутка. Сега се връщам. Да, ето е и мен. Добре, вилиджърска къща да експлорвам мина. И най-новото нещо, то е да си говорим и да... не знам. И каквото аз реша да правя. И мисля, че най-хубавото ще да експлорвам мина и да говоря. И двете. И затова ще намеря мина и ще се върна след малко. Чао! До след малко! Добре, върна се за секунда да ви покажа това там. Вау! Темпъл! Охо! Сигурно в 50-ти епизод, ако има такъв, ще експлорвам този темпъл. Уоу, доста е голям. Кой не е виждал темпъл? И добре, не съм намерил мина, т.е. мина само 30 секунди, откакто аз играя. Така че, до после пак! Чао! И добре, ето ме отново. И намерих това. Равин. Вземам малко кол. Малко. Да, малко ще се. Намерих. Това що е свързано? Този... Да, това е свързано. Как? Татко ти. И намерих този равин, в който мога да експлорна. Добре, супер. Айрон. Тук се намира доста трудно айрон. Доста трудно намерих тази къща. Не ми питайте как, досега лежи само в моята къща, но тук ще се намеря. Да, може би следващият клип ще е въпроси и отговори. Вие ще задавате въпроси, а аз ще се опитам да говоря. Задавайте по-лесни въпроси, така че моля ви, задавайте по-лесни въпроси, защото не съм експерт. Не знам половината въпроси. Затова, моля ви, по-лесни въпроси. Само това ще ви кажа. Друго, правете каквото искате. Да, това е. Само задавайте по-лесни въпроси. Ако се опитвате да ми задавате трудни въпроси, то не е заради мене. То не е за мене. Просто няма да мога да ги отговоря и така вие ще останете без отговор. Така че питайте неща, които са важни. Да, това. Мисля да питате това. Такива неща, въобще е чудес. Тоест, мисля, че тази пещера трябваше да остава за следващия епизод, но няма нищо. Сега ще събера материали, само малко материали. А другия път вече ще експлорна
Да. Само ще ми не точвате, колко съм събрал. Да, скоро ми също факлите, 7 факли. Ако нося дърво, може пък дори почакаме за 4 по 4, още 16 факли, 16 по 7, 23. Две факли, трябва да ги считаме. Да, доста е. Колко е разсъбрах? 35, добре, това ще стигне за пълен сет броня. И добре, може би тук трябваше да направя първа къща, но не. Добре, тази поредица няма да е много голяма. Казах ви, че ще експлорвам на 50 епизод. Но, честно казано, давайте идеи във всеки клип. Какво да направи, защото нямам си да представя какво да направя. Сериозно го казвам, нямам си да представя какво да направи. Се чуя от това, няма как какво да направя. Сега другият епизод ще е вилджерската къща. Но това не е като нещо хубаво за вас. Ако да, но ще бъде много малко скучно. Защото къщата ми, но малко по-така да е хубаво. Вилджерските къщи са по-лесни. Къщата да се измисля. Ама ако искате по-качествени клипове, гледайте Heaven Bull. Той прави качествени клипове поне за мен. Гледайте него, ако искате качество. Ако не искате, просто гледайте който си искате. Това ще ви кажа аз. Ако просто няма как да гледате този клип, ще ви съветвам да ни давате лайк. Както искате. Не се сърда. В следващия въпрос ще ви отговоря на въпроси, които мога да отговоря, стига да са по-лесни, ще ви отговоря. И да са трудни, ще се опитам да ги. Надявам се да се съберат максимум и 60 епизода. 30, 40, т.е. не епизода 30-40 отговора, въпроса. Дами и господа, следващия ми... Просто чудесно. И ще се видим в моята къща. И имам стаки. 4. Тъпи са епизодите, знам, дори за мене, но за мен е удоволствие да снимам, така че ще се видим след малко! Да. И ето ме пак и събрах да бързо да кажа няколко ресурси. Момент. Събрах няколко ресурси, това. И си направих това. Само ще направя едни бутушки. Че нямаме и в другият епизод. В другият епизод ще построим някои работи. Важни. И мисля това да е за този епизод и отново казвам. Чао! Сега ще видя колко минути. Добре, има време да си поговорим.